Здравейте на всички влюбени в магията на словото. Малко преди да ме поканя да стана посланник на забавното четене, бях попаднала на една много любопитна статистика, според която над 40% от младото население в България е функционално неграмотно. Да си функционално неграмотен далеч не означава, разбира се, да не можеш да четеш, означава, че не можеш да четеш с разбиране. Идеята на цялата тази образователна кампания за бавното четене е именно тази, още в най-ранна детска възраст, тези цифри да бъдат променени. Да бъдат научени децата не просто да познават голям обем литература, а да могат да четат между редовете. Така че ви благодаря, че ми направихте част от тази кампания и нека четем с разбиране.